Преди 20 години камбанен звън огласи цяла София, а църквата Света Неделя се е препълни от хора в черно, редящи се на километрични опашки, за да се сбогуват с разстреляния седмица по-рано най-влиятелен човек по това време – мултиимператорът Илия Павлов. В края на деня шумът на хеликоптер само напомни, че тялото на Павлов потъва към любимото му място преживе – Арбанаси. Днес сякаш този човек не е съществувал, а от компанията, която наброяваше над 15 000 служители, заедно още с стотици хиляди намерили топла служба по администрациите, сякаш е останал само един мултак – Вежди Рашидов. Това му ги припомнят всеки път журналисти, като решат да го атакуват. Как се промени държавата след смъртта на Павлов? Изкъса ли олигархичния гущер опашката си? Самосталгични приказки, които могат да се чуят само от динозаврите на прехода в ранните часове на определените им запои в софийските кръчми. А мистерията с милиардите и убийство на Илия Павлов продължава да витае вече 20 години. Човек се ражда и умира не по своя воля. В останалото време животът си е мой и никой не може да ме слага или маха. Това обичаше да казва Илия Павлов. Независимо, че живееше според собствените си правила, снайперист прекъсва устрема му, като го разстрелва от 60 метра с един куршум сърцето на мястото, където би трябвало Павлов да е най-сигурен, на входа на империята му на булевард Гемет Димитров в София. Убиецът и поръчителят така и не бяха открити. Години наред криминалисти се оправдаваха, че имал много интереси и много врагове, а 4 години след смъртта му спряха делото за убийството. Най-различни са версиите, а една от тях е свързана с легендарен снайперист, насочен за килър не само на Павлов, но и на Георги Илиев, а също така и на Фатик, Нарцеса и Женята. Легенди се носят каква е била съдбата на легионера, от това, че е жив и здрав, до това, че е заровен някъде из Витоша. Твърди се, че убийствата са извънредно прецизни, с по един изстрел и без да са оставени следи. За разлика от останалите представители на Идрия Капитал у нас в края на миналия век, които задължително се возиха в тогавашните лимузини Mercedes 500 SL, Илия Павлов никога не изневеряваше на бронираните BMW-та 7 серия. Едно от тях се потроши по време на опита за атентат срещу него през 1997 година. Това се случи по пътя от резиденцията му в Бистрица към София, когато бомба избухна и само щастлива случайно го остави жив. Оказа се, че заради неизправностите на асфалта, колата на Павлов и тази на охраната след него карали в лентата за обратно движение, се сблъскали. Бронираната кола спаси живота на милиардера от бомбата, но изигра ролята на катафалка на 7 март 2003 година. С нея момчетата от охраната го откараха в Пирогов. Дълго време не се знаеше какво се е случило с колата след смъртта му, но десетилетия по-късно дойде интересна новина. Лимузината попаднала в колекционер на тузарски автомобили. Това се оказа печално известният Петър Стоянов Сумиста от бандата на килърите. При претърсването на имотите му колата била открита грижливо поддържана. Три пъти е бил женен Илия Павлов, два пъти за една и съща жена, Антуанета, дъщерята на генерал Чергиланов. Въпреки, че не харесват зеци, дъщеря му не може лесно да се отдели от харизматичния мъж. Веднага след окончателната раздяла, съдбата събира Илия Павлов с Дарина Георгиева, красавица от Казанлък. Той с охота винаги е разказвал за първата им среща. Тя се разхождаше по улица Хан Крум, пресечка на Раковски. Ние с мой приятел също се разхождахме там. Решихме да се пошегуваме, като я попитаме къде се намира улица Хан Крум. Дарина не разбра за качката и отвърна строго. Това е улица Хан Крум. Така се заприказвахме, оказа се, че тя живее в моята махала. Дълго време бяхме приятели. По това време звездата на Дарина вече беше изграла във филма на Рангел Вълчанов, а сега на къде? В продукцията от 1988 година тя се партнира с Чочо Подпирданов, Георги Стайков и Михаил Билалов. Дарина влиза в живота на Илия ударно, както и на първите страници на медиите. От тогава та чак до сега. Макар да излезе информация, че е била служител на 6-то управление, бащата на Илия го отрече и повече не се теражира. Едно време тя поделяше живота си между САЩ и България. Повечето време беше в имението им, недалеч от Вашингтон. След смъртта му рядко се прибира, но пък редовно блести от звездни купони и ярти. Всеизвестно е, че колкото повече Бог дава, толкова повече и взима. Парите, властта и славата си отидоха заедно с живота на Илия, но митовете, че проклятие тени на фамилията му, така и не се разпръснаха. Дядо му загива в пожар, майка му от инсулт, сестра му и синът и няколко години след разстрела на Илия имат същата съдба. Баща му умира след инсулт в забвение и в хоспис. Някои смятат, че причината за злочестата съдба е разплата от съдбата заради убийство в рода му,
Други пък казват, че Илия е бил наказан заради това, че не спазил древната традиция да не чества 40-я си рожден ден. През 2000-та година корпорацията му процъфтява въпреки проблемите с кабинета на Костов. Политическото му влияние е огромно. Славата му се носи от Русия до Америка. Влиза в световните класации на европейските милионери. Стъпва по звездите килими. Изважда на светло корпорацията. Загърва посланията на звездите и събира целият елит на бляскаво празненство в Гранд Хотел Варна, който остана в историята като хотелът на мултигруп. Всеки, който искаше да израсне в държавата, чакаше покана, а от това на кое място е поставен, се подразбираше и докъде ще стигне в кариерата си. По ирония на съдбата, мултигруп на Илия Павлов започва и завършва с Луканов. Компанията, която ще търгува първоначално с захар, е регистрирана в Швейцария, а негов партньор е братът на Андрей Луканов Александър. Последната публична поява на Павлов, преди да го разстрелят, е като свидетел по делото за убийство на Андрей Луканов. Има много легенди за техните взаимоотношения, но най-разпространена е реплика на една от последните им срещи. Тя е по повод Top Energy, фирмата, доставяща руски газ в средата на 90-те години. При разгорещен разговор за проценти, комисионни и влияние, Луканов разгорещено ударил юмрук по масата и казал: «Нема се събравил, кой те създаде?» Илия Павлов се усмихнал и отговорил: «А кой сега кара влака?» Година по-късно бившият премиер вече не е между живите, а Илия Павлов участва в 39 стратегически фирми и е в управата на 24 акционерни дружества. Бившият борец, шампионът Илия Павлов, никога не се раздели с страста си към спорта. Затова и на върха на БФС винаги са били негови хора. Култов е конгресът, проведен на вечерието на Коледа през 96-та година. На него Иван Славков се изправя срещу Димитър Ларгов. Битката е толкова голяма, че за събитието си пристига от Барселона легендарният Христо Стоичков, който влиза в НДК в компанията на боса на ВИС 2 Георги Илиев. Изявлението на камата се чака с небивал интерес. Блъсъкът за футболната власт е на основата СИК срещу ВИС 2, заради опасения, че делегатите на двете групировки могат да започнат да се стрелят, на входа всички са обискирани за оръжие. Охраната е поверена на ИПОН на Бойко Борисов. Дакатурна на батето искат Стоичков, Лавчис, Георги Илиев, Гриша Ганчев и други. От трибуната започват крясъци, че футболът не затъва в корупция. От другата страна са представителите на СИК, които стоят зад Славков. Ларгов вече е на 60 години и не може да мисли бързо, казват сикаджиите. Абе да не го избираме да играе шах, контра Гриша Ганчев. Напрежението е във въздуха. Решаващия момент идва, когато Илия Павлов се обажда на шефа на кредитна банка Евгений Горанов. Босът на мултигруп нарежда подкрепа за Иван Славков. Така с помощта на ЦСКА батето разбива опозицията 285 на 95 гласа. Васил Стоев пусна една муха след разстрела на Илия Павлов, която и досега бранчи в ухото на мнозина. Едни се страхуват, други се надяват. Жив ли е Илия? Слухът тръгна заради затворения ковчег на погребението. Години наред се шушукаше, че драмата с убийството му е нарочно измислена. Илия Павлов е далеч, но непрекъснато следи какво става в България. Бащата обаче е категоричен. Версията, че синът му може да е жив, няма как да е вярна. Той твърди, че е бил в Пирогов и го е видял мъртъв. Взел документите му, които били в портфейла, който бил целия в кръв. Мистерията остава какви са били тези документи. Твърди се, че става дума за шифър на сейф, до който успял да се добере само баща му. В него Илия Павлов складирал разписки и записи на свои сътрудници, които са злоупотребявали с положението си и са присвоявали пари от фирми в мултигруп. Павлов е знаел, че някои от тях поддържат връзки с тайни служби на различни държави и дори са го набеждавали, за да се измъкнат от обвинения в незаконни дейности.